След масово недоволство, промяна в часовете за пазар на възрастните хора. Вече имаме не един, а два зелени коридора. Кои са новите часове? И още жертвите на вируса у нас могат да станат двойно повече от сега. 4000 за две седмици според нов математически модел. Започваме. България участва с 380 милиона лева в процеса на откриване и купуване на ваксина срещу коронавируса. Ще получим прекалено голямо количество ваксини, които очевидно няма да можем да използваме. Дали различни ваксини са необходими на България? Да, наистина трябва да са различни, защото те са за различни контингенти. Единствената медицинска сестра в COVID-отделението в Свищов стана пациент. Лекарите, които имаме, не могат да смогнат, така да се каже, да бъдат на лице и в отделението, и в вътрешно отделение, където има и други болни, лежащо болни. Първата изцяло COVID болница в Пловдив вече заработи. Пациент обаче цял ден обикаля с линейка, за да намери къде да се лекува. Къде са лекарствата? Прокуратурата се зае да провери има ли дефицит и ако да, защо. Фармацевтичните компании увериха, лекарства има. Коронавирус, Коледа и Нова година. Кога, как и дали да планираме пътуване по празниците у нас и в Европа? Това е по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосиф. Добър вечер. Промяна в часовете за пазар за възрастните хора след масово недоволство, което ви показахме и в редица наши репортажи и включвания. Разделиха така наречения зелен коридор на две. Един за магазините и други два за аптеките. В новата заповед подходът се обръща. Вече няма ограничения кога да пазаруват възрастните хора, както беше досега, а забраната е само за младите и важи за определени часове. Кои са те? Вижте след секунди. И още България може да получи 13 милиона ваксини, когато станат готови. Правителството прие решение за финансово участие на страната ни в поредната разработка на ваксина от общо 7. Така е по общоевропейско споразумение. Всички страни финансират солидарно всички проекти. Само за две седмици, до края на ноември, броят на починалите от коронавирус у нас може да се удвои и да достигне 4000 души. Това показват математически прогнози. Въпреки че се наблюдава леко забавяне в разпространението на вируса, броят на заразените остава твърде висок на дневна база. За да се справим с него успешно, това смятат анализатори. На този вон, днес беше последният работен ден на екипите в координационния център в столицата, който разпределяше свободните болнични легла. Дейността му се поема от кол-център на спешна помощ. Майя Димитрова работи по темата и сега е на пряката ни линия. Добър вечер, Майя. Здравейте, с новината от последните минути. Координационният център, който изпращаше линейките към свободните легла в столицата, вече наистина не работи. Какви ще са последствията от това решение на Здравното министерство? Ще проследим следващите дни. Възникват въпроси, обаче, например, ще има ли нужния капацитет спешната помощ, за да поеме всички обаждания при липсата на електронна система, която в реално време да показва къде са свободните легла и да се насочат линейките към тях. Именно този проблем имаха и тук в координационния център. Хоспитализираните в столицата към днешна дата са над 1500, като от тях над 180 са в тежко състояние. Стряскащи са наистина прогнозите на математиците за смъртността през следващите седмици. Но повече за хода на епидемията и как се справяме с нея сега в репортажа. Епидемията вече се движи на малко по-бавни обороти и постепенно се установява на сегашното ниво от около 4000 случая дневно, казва математикът Лъчезар Томов. Това обаче не е успокояващо. Това не е плато, това е блато. Плато при 4000 случая официални на ден, неофициални поне три пъти повече, означава отново препълване на болници, отново проблем с здравната система, умрели хора от всеки заболявания, които не могат да стигнат до медицинска грижа. 4000 е безумно високо ниво, на което да останем. Още повече, че според изчисления на база на хоспитализациите, реалният брой на случаите е 3-4 пъти по-висок.
да кажем, има 4000 открити, поне 12-15 хиляди са на ден. Затова и очакванията са смъртността от COVID да расте значително в рамките на следващите седмици. Определено до края на ноември има всички шансове да стигнем 4000 починали, съжаление. Прогнозата стигаме до 160 смъртни случая на ден средно. До 160 си стига. Бих искал да кажа, че е лош сценарий, но може да е по-лош от лошия сценарий, защото той не включва факта, че има много, които се нуждават от хоспитализация, които не са хоспитализирани. Проверихме в кои големи столични болници има свободни места за пациенти с COVID. Повечето нямаха свободни легла. Очаква се между 15-20% от новозаразените да имат нужда от хоспитализация. Понеже при нас средната възраст на новозаразените не спада драстично, както беше, например, да кажем в Англия през лятото. Само младите се заразяват. При нас всички се заразяват демократично, поради което и този процент не спада. От известно време се наблюдава и още една тревожна тенденция. Броят на карантинираните е по-малък от броя на установените активни носители на вируса. При това са с близо 10 000 за днешния ден. Причината – няма кой да проследява положителните и контактните. Няма държава с такъв капацитет, която да издържи. От утре координационният център в столицата няма да работи. Тази вечер ще има последно дежурство и от утре затварят официално. Казахме, защото не беше нормално всеки ден да се караме с болниците за тези легла. И за да хоспитализираме някой човек. Силно се надявам да успеят колегите от спешна помощ да успеят да. Попитахме Здравното министерство как от тук нататък линейките ще бъдат насочвани към някои от близо 70-те болници с COVID легла. Радиостанции за връзка с линейките ще има в по-малко от 10 болници. Всички останали трябва да бъдат прозванявани от кол-центъра на спешна помощ, който и сега среща затруднения да поеме натоварването. Не получихме отговор. Друг проблем е, че COVID-зоните в бившите поликлиники работят само в делнични дни и само през деня. Именно на тях разчита спешна помощ, за да не бъде насочен към нея целият поток от пациенти, както беше досега. Трябва да постави задача, защото тя не е лека, колкото звучи. Въвеждането на нови мерки е необходимо, за да слезем надолу в дневния брой случаи. В това са категорични редица експерти. Положението не е под контрол, смята и Лъчезар Томов. Ако падате от 20 км към земята, в началото падате ускорително, и след това спрете да падате ускорително, пожар да падате с високата начална скорост, да кажем 50 метра в секунда. Да, движението вече е контролирано, но вие със сигурност ще умрете като паднете. Така че не трябва друг вид контрол. Прогноза за броя на заразените през декември математикът за сега няма, заради липсата на предсказуемост на действията на здравните власти. Преди минути получихме така чакания отговор от Здравното министерство. Те ни съобщават, че болниците, снабдени с радиостанции, ще бъдат не 10, а 15. Чрез тях ще се осъществява връзката с линейките. Ще бъдат назначени и 6 души, които да помагат за комуникацията с останалите 60 болници, които няма да имат радиостанции. И към днешните данни, 3414 са новите случаи на заразени с COVID-19 при направени близо 9000 PCR теста за последното денонощие. Процентът на положителните проби е над 38. Благодаря ти много, Майя Димитрова, за начина, по който вече ще се комуникира за свободните места в здравните заведения и за една математическа прогноза, която не буди голям оптимизъм. Дано не се сбъдне. След масово недоволство от страна на възрастни хора и след редица жалби до омбудсмана и до съда, нова заповед промени часовете, в които хората над 65 годишна възраст ще могат да пазаруват. Сега магазините за хранителни стоки обаче ще бъдат затворени за младите. Лица под 65 годишна възраст ще могат да пазаруват само между 13.30 и 16.30, а в аптеките в 2 часови пояс – от 8 до 10 часа сутринта и от 13.30 до 16.30. Днес, през целия ден, ви показвахме недоволството на възрастните хора от това, че часовете, в които им е позволено да пазаруват, са много ранни, отрязъкът е малък, а някои магазини дори не са отворени по това време. Омбудсманът Диана Ковачева нарече заповедта дискриминационна. Адвокати обжалваха решението. Още от Иляна Димитрова. 8 часа сутринта. Пазарът в Младост 1 е пуст, малките магазинчета около него затворени. Раздвижването започва малко преди 9. Един час за пенсионерите е пропуснат. Малките магазинчета работят от 9. И понякога времето един час е много малко. Няма кой да идва в 7.30 или 8. И те седим и мръзнем до 7 вечерта. Отваря се по-късно.
Наблизо има магазин на голяма верига, където се насочват и пенсионерите. Масово те са недоволни от прозореца за пазаруване между 8 и 10. Не ми се става да върва по студеното и по мъглата. Да, по-късно. И цял живот, докато съм работила, съм ставала в 5 часа и сега, когато мога сутрин да не ставам, аз пак трябва да ставам. Възрастните имат и проблеми здравословни. Понякога се налага да отидат до някой здравен пункт. Айде да не е от 2 до 4, както е предполагат, че почиват хората. От 12 до 2 да бъде, когато е най-топличко. Да има 2. Резерв, де се казва. Най-свободно е между 2 и 4. Да. Защото хората и първа смена са на работа, и втора смена са на работа. Омбудсманът Диана Ковачева се застъпи за възрастните хора. Вчера и днес тя е получила много жалби, че часът е твърде ранен и че хората над 65 могат да пазаруват само 2 часа на ден. Може да не се чувстват добре точно в интервала между 8 и 10 и забраната да пазаруват в други часове според мен е неприемлива и дискриминационна. Има хора, които живеят сами и няма кой да им напазарува, а това означава да бъдат ограничени и да не могат да си купят лекарства в рамките на деня, а дори и хляб ако щете. Мария Шаркова, адвокат по медицинско право, ще обжалва заповедта, защото тя е излишно тежка. Така наречения зелен коридор, всъщност не е зелен коридор, това е червен коридор. Тази мярка създава условия за струпване на хора, особено в малките населени места, в които може да има само един магазин или една аптека, тъй като за тези 2 часа хората трябва да се справят с пазаруването. Тази вечер след масово недоволство от възрастните хора, здравният министър съобщи, че променя заповедта и вече ще има 2 коридора за аптеките и нови часове за хранителните магазини. Днес проведохме много разговори и с представител на асоциацията на магазините и за тях този час, който сложихме следобедния, тъй като температурите са по-добри, изглежда най-приемлив и за българските граждани, които са най-над 65 години, има и такива, които ходят на работа и се надяваме да има възможност те да ходят в този час. Разбира се, те могат да ходят и в другото време, ако имат такава необходимост. България ще сключи договор с поредната фармацевтична компания, разработваща ваксини, като част от ангажимента ни за солидарно участие в Общия европейски фонд. Това реши кабинетът на извънредно правителствено заседание, в което участва и Националния оперативен щаб. Николай Минков проследи заседанието. Здравей, какви са новините? Добър вечер. По време на днешното извънредно правителствено заседание здравният министър Костадин Ангелов направи калкулация колко ще струва на България участието в общия солидарен европейски фонд, от който се финансират фармацевтичните компании, разработващи ваксини за COVID-19. Става въпрос за 380 милиона лева, срещу които страната ни ще получи между 12 и 13 милиона ваксини, когато те бъдат направени. В тази цена обаче не са калкулирани логистичните разходи, като закупуването на транспортни хладилни камиони, хладилници, в които ще се съхраняват бъдещите ваксини. Вижте и подробностите. Здравният министър съобщи, че до момента се разработват 7 ваксини в Европейския съюз, които се субсидират от общия фонд. Той изчисли колко ще плати България и за какво количество. 12-13 милиона ваксини за всички български граждани, приблизително около 380 милиона само до тук за ваксините. Не са включени никакви логистични разходи, свързани с закупуването на хладилни камиони, необходими с закупуването на хладилници. Според председателя на Националния оперативен щаб Венцислав Мутафчийски, това е единственият полезен ход за страната ни. Всъщност нямаме друг полезен ход. Смущаващо е, че ще се здобием с толкова голям брой ваксини на такава огромна цена. Но явно така е измислен механизма, по който се работи в Европейския съюз. Според главния санитарен инспектор, трудно ще съхраняваме толкова много ваксини. Единствената притеснения са две, че ще получим прекалено голямо количество ваксини, които очевидно няма да можем да използваме. А специално за тия, които изискват хладилно съхранение на минус 70 градуса, страната няма готовност да осигури такава мрежа, тъй като това ще изисква значителни инвестиции. Главният вирусолог на държавата защити нуждата от различни по вид ваксини. Дали различни ваксини са необходими на България? От медицинска гледна точка, моето становище е да, наистина трябва да са различни, защото те са за различни контингенти. Премиерът заяви, че участието ни в общия фонд е част от солидарната политика на всички държави за откриване на ваксина. България участва в всички видове
разработки като инвеститор, както абсолютно всички други европейски държави, член на Европейския съюз, дисциплинирано, изпълнявайки указанията на Европейската комисия. Разбира се, сумите са смущаващи, но те са толкова смущаващи и за другите европейски държави, защото ние плащаме толкова за броя на нашето население. По време на заседанието финансовият министър Кирил Ананиев потвърди, че за решението е нужно и одобрението на Народното събрание. Да, очевидно темата с ваксините е и чувствителна, и важна. Същото се отнася и за лекарствата. И прокуратурата се захваща с сигналите за техния недостиг. НАП, Здравното министерство и агенциите по лекарствата ще проверяват има ли недостиг на медикаменти в аптеките и лечебните заведения в страната и ако да, защо? Здравният министър съобщи, че са отпуснати допълнителни количества от липсващите медикаменти за бременни и антибиотици. В две столични аптеки имало и от двата медикамента за бременни и пациенти с коронавирус, които се лекуват у дома, показала проверка на здравният министър. По аптеките няма липса на медикаменти и на национално ниво и в самите аптеки. Има липса на някои хранителни добавки, които се използват по различни причини за профилактика и за увеличаване на имунитета. Ангелов обясни защо прокуратурата иска проверка дали има недостиг на лекарства в болници и аптеки. Възможността на някои фирми, които ще бъдат проверени за реекспорт на тези лекарства от територията на страната. Това ще бъде проверено, тъй като тези медикаменти са търсени не само в България, а и в чужбина. Договорено е отпускане на допълнителни количества нискомолекулярен хепарин. Бременните жени могат да си го купят от аптеки, включени в списък, публикуван на сайта на Агенцията по лекарствата. Тази кутия съдържа 6 принцовки, означава, че тя ще получи за 6 дни. За момента ще даваме по една кутия. От понеделник имаме уверение на производител, че ще получим по-големи количества. 60 000 дози азитромицин от български производител ще влязат в аптечната мрежа през следващите дни. И пак апелирам да не се запасяват хората. Не е нужно всеки вкъщи да има по 6 опаковки азитромицин. Ние не може да насмогнем, разбирате, нито производителя, нито вноса, нито аптеките. Човек, ако се нуждае от него, аптеката разполага. Здравният министър обясни, че медикаментите, които се изкупуват от аптеките, не лекуват коронавирусната инфекция. Отиваме в Пловдив. Сега заради поредния случай на пациент в тежко състояние, върнат от болница с мотива, че няма места. Случаят стана известен от клип в социалните мрежи. По сигнал на БНТ, областния кризисен щаб направи проверка. Деница Турньова е на пряката ни линия сега. Добър вечер, Дени. Първо, от кога е този случай? И на фона на новината, че в Пловдив заработи болница, която лекува изцяло COVID заразени, как е възможно да не може да бъде намерено място за пациент? Добър вечер. Това се случва преди 2 дни. Това показа нашата репортерска проверка. А колкото до това, защо пациента не е прият в болница Свети Мина, то това е отговора. Там не се приемат тежко болни пациенти. А случаят е именно такъв. Касае се за мъж на 66 години в изключително тежко състояние. Това, което се вижда от клипа, откъдето всъщност стана известен този случай, е как линейка на спешна помощ отива в инфекциозната клиника в Пловдив. Там пациента е прегледан вътре на място от дежурния лекар от инфекциозно отделение. Става дума за мъж в много тежко състояние с двустранна бронхопневмония, много ниска сатурация, докаране на кислороден апарат. Преди това му е направен бърз тест за коронавирус и е отрицателен. След прегледа обаче лекаря от инфекциозна клиника казва няма места и казва на линейката да търсят друга болница. Дежурната лекарка в линейката обаче казва, той е в изключително тежко състояние, не знаем дали ще издържи да го караме на друго място. Близки на пациента намират място в друга болница, където той в момента е настанен в интензивно отделение. Как се е стигнало до там? Вижте. Един от дежурните нощни екипи на спешна помощ поема пациента рано сутринта на 11 ноември. Мъжът е с двустранна бронхопневмония, с дихателна недостатъчност и с отрицателен бърз тест за коронавирус. Първоначално го карат към спешното отделение на университетската болница Свети Георги. Но оттам го насочват към инфекциозната клиника, защото е съмнителен за коронавирус. Това се развива малко преди 8, може би. Вероятно, защото съвпада и с рапорта и с смяната на дежурните екипи в инфекциозна болница, се стига до това, че екипа дълго време седи пред болницата.
като иска да предаде болния. Това е на края на дежурството. Това обслужване продължава, може би, повече от час и половина-два. Мъжът е прегледан от дежурния лекар в линейката и след това е отпратен, защото в този момент не е имало свободни легла за пациенти, съмнителни за COVID-19. Няма къде да ги изолираме. И се оказва, че сутринта в 11 чакат три линейки отвънка. Не само, че нямаме легла в болничните стаи, но са заети и амбулаториите, където преглеждаме пациенти. Няма къде и да преглеждаме вече. Какъвто и да е той, просто трябва да го преглеждаме на стълбите. Според проверка на областния щаб, обаче в този момент в други здравни заведения в града е имало над 40 стаи за пациенти, съмнителни за коронавирус. Това е показала електронната система, която в реално време следи местата в болниците. Няма да защитавам и обвинявам никой. Ако коректно се подава информацията в системата, няма да стигаме до поделен случай. Не може през 111 свободни места и от тях 42 стаи за непотвърден COVID да стигаме до подобен случай. Случва се, всички сме много уморени. Разберете, че всички болници, спешна помощ, всички сме много уморени вече. Ето защо спешните медици настояват в битката с COVID-19 да се включат активно и личните лекари. Все по-тежка става ситуацията в общинската болница в Свищов. Единствената медицинска сестра, която близо месец се грижеше за хората в COVID-отделението, също е болна и в момента е пациент. На фона на нарастването на броя на пациентите с коронавирус, медицинският персонал не достига. Мирела Дончева, има ли изход? Добър вечер. Тежка е ситуацията в общинската болница в Свищов. Само от сутринта до този час броят на пациентите с COVID-19 хоспитализирани тук се увеличи с 9. Така общият им брой става 24. Днес положителна проба за коронавирус е дал и кмета на Свищов Генчо Генчев, който в последната една седмица беше единственият доброволец в специализираното отделение. Кризата за медицински персонал се задълбочава, а от ръководството на лечебното заведение призоваха днес поне двама лекари да влязат и да се грижат за пациентите, които непрекъснато се приемат тук. Те отправиха апел за помощ и към студенти, завършващи медицина и специализанти. Добрата новина е, че състоянието на сестра Лидия Македонска, която в повече от 20 дни сама се грижеше за пациентите, настанени в COVID-отделението, а в началото на тази седмица самата тя стана пациент, се подобрява. Всичко за ситуацията тук обобщаваме в следващия репортаж. Повече от 20 дни сестра Македонска се грижи сама за пациентите в COVID-отделението на болницата в Свищов. В началото на седмицата обаче се оказва, че и тя е заразена и е приета в отделението като пациент. Доста ни притесняваше нейното състояние. Все пак тя беше се отдадена толкова дни. Имаше момент, в който така беше спанал в критично състояние, но за момента, слава на Бог, тя е по-стабилна. В момента капацитета на COVID-отделението е запълнен. От ръководството на болницата имат готовност за разкриване на още легла, но нуждата от лекари и медицински специалисти става все по-голяма. Изпитваме остра нужда от персонал, висш медицински персонал, лекари, тъй като освен в отделението, освен заразената наша медицинска сестра, имаме и заразен лекар, който е вътре в отделението, се лекува. Лекарите, които имаме, не могат да смогнат, така да се каже, да бъдат на лице и в отделението, и в вътрешно отделение, където има и други болни, лежащо болни. От ръководството на болницата се опасяват, че с увеличаването на пациентите може да се достигне до ситуация, в която да не достигат и лекарства, което изостря нуждата от предварително подсигуряване с медикаменти. Напрежение, което продължава. Трансплантирани пациенти се събраха на протест пред Здравното министерство. Недоволството и дойде след решението за преместване на клиниката по нефрология и трансплантации и последвалата оставка на началника и професор Мил Паскалев и целият му екип. Протестиращите смятат, че няма да получат нужното лечение от нови екип лекари, който ще се грижи за тях. Преди 8 години Бойко претърпява трансплантация на бъбрек. Донор става майка му. От тогава състоянието му следи професор Емил Паскалев. В знак на благодарност и с надежда днес, заедно с семейството си, Бойко беше част от протеста. Защото си искаме професор.
защото искаме човека, който знае какво прави и който е зад нас по всяко едно време на денонощието. За нас той е живот. Няма друг човек, който... Хора с различни съдби, но с една кауза – адекватна грижа за всички трансплантирани пациенти. Настояват за подготвени специалисти, които да следят състоянието им. Но това, че има диспансер чисто физически, не означава, че вътре ще има качествено проследяване. На новия екип, с цялото ми уважение към този екип, той тепърва ще навлиза в спецификата на всеки един от нас. Това ще отнеме време, това ще е проба грешка, което ще е за наша сметка. Според протестиращите, излишно се създава напрежение не само между лекарите, но и между различните групи пациенти. За сметка на едни болни да се лекуват други болни. А на среща с заместник-министъра на здравеопазването Бойко Пенков, протестиращите са поискали Министерството да бъде медиатор между ръководството на Александровска болница и екипа на клиниката по нефрология и трансплантации. Ще организират такава среща, ако двете страни, разбира се, искат. От моята проверка стана ясно, че всъщност е имало нежелание на административното ръководство на клиниката да се премести в посочената сграда от ръководството по различни причини. Не бих искал да ги тълкувам, не мога да навляза и в детайлите, защото аз като лекар не мога да разбера как един лекар може да настоява да задържи своите пациенти на място, което е опасно за тяхния живот и здраве. В Гърция затягат още повече мерките срещу разпространението на коронавирус. От днес влиза в сила вечерен час от 21 до 5 часа сутринта. Няма да се допускат хора на литургия в църквите, няма да има посещения в Света гора. Втората вълна на пандемията се отразява най-тежко на Солун. Премиерът Кириакос Мицотакис призна, че прогнозите им за града са се оказали грешни, а болниците там работят на ръба на възможностите си. Ти си в интензивното отделение. Имаше проблеми с дишането. Имаш тръба в устата и не можеш да говориш. Като я извадим, ще можеш. Разбираш ли какво ти казвам? В интензивното отделение на Солунската болница Георгиос Папа-Николао са заети 32 от 37 легла. Ситуацията е по-тревожна, отколкото при първата вълна на пандемията през пролетта. Разликата е, че пациентите са много повече от преди, а възрастта им намалява. Вместо 80 годишни, сега имаме 40, 50, 60 годишни. Над 150 души от персонала на болницата се грижат за пациенти с COVID. Някои вече са заразени, но най-голямото опасение е едно. Като лекар най-много се боя пациентите да не станат толкова много, че да не можем да лекуваме всички или да не получават интензивни грижи. За последното денонощие в Гърция отчетоха рекордните 3316 нови случая на зараза. При тези данни появата на ваксина не се приема с еуфория. Аз се питам кога ще дойде, колко ефикасна ще бъде, каква част от населението ще се ваксинира на време. Гръцкият здравен министър описа усилията на медиците в Солун като огромна битка. Те казват, че са готови за нея. Дано не стане страшно, но сме готови и за това. Няма да си тръгнем от тук. Няма да се приберем от дома. След всичко, което се случва, ще има ли пътувания за Коледа тази година? Това се питат милиони семейства в Европа, които, ако нямаше пандемия, вече щяха да са купили своите билети. Властите в много страни са предпазливи в даването на съвети. В Швеция и Франция предупредиха гражданите, че е рано да правят планове за този период, тъй като до тогава много от ограниченията вероятно все още ще са в сила. В Ирландия премиерът призна, че не може да даде съвет на сънародниците си зад граница, дали да резервират полети към дома. Как се развива ситуацията с COVID-19 на Стария континент? От Джанан Дурал. Словения въвежда строги ограничения, които ще важат най-малко две седмици. От днес спира работа градския транспорт. Затварят се и всички магазини, които не продават стоки от първа необходимост. Почти всички представители на сектора на услугите ще трябва да спрат работа. Няма да работят и училищата и детските градини. Забраняват се дори гостуванията по домовете. Вече не се допуска събирането на души с тима души. Всякакви гостувания и мероприятия са забранени. Изключение се допуска само за хора от едно семейство, които живеят в едно домакинство. Отворени остават банките и пощенските станции и ще могат да работят и таксиметровите шофьори. Португалия въвежда най-строгите мерки от началото на пандемията. Сред тях и полицейски час. Франция удължи с най-малко две седмици сега действащите ограничения. Париж съобщава, че един от всеки четирима починали в страната е от коронавирус.
Шведски, ирландски и италиански политически лидери призоваха своите граждани да избягват пътуванията за Коледа, включително тези, които живеят в чужбина, по възможност тази година да не се прибират от дома. А в Съединените щати рекорден брой на потвърдените случаи за едно денонощие – 144 000 души, с което общо заразените в страната надхвърлиха 10 милиона и 500 хиляди. В града, в който е и най-голямата българска общност в щатите – Чикаго, е обявена 30-дневна карантина. Трябва да предприемем спешни мерки, за да опазим здравето на своите граждани. В противен случай до края на годината може да починат най-малко 1000 души. Съединените щати продължават да са най-тежко засегнатата от пандемията държава. Оттам са и 20% от случаите в световен мащаб. Българският министър на туризма е оптимист за сезона. Мариана Николова, която провежда срещи с хотелиери и ресторантьори в зимните ни курорти, е категорична, че зимен туристически сезон ще има. Как обаче и при какви условия? Наш екип посети Банско, Антония Сокалинска е на пряката ни линия. Здравей! Какви са очакванията в курортите? Здравейте, колеги! Голямо предизвикателство ще бъде този зимен сезон, казват хотелиери и ресторантьори в зимните ни курорти. Месец преди откриването на сезона в Банско много от хотелите не работят и не е ясно дали изобщо ще отворят врати тази зима. Резервации почти няма, запитванията са доста плахи и така хотелиери и ресторантьори трудно могат да планират програмата си за най-трудния и важен месец за тях – декември. През тази седмица министър Николова беше и в Банско, и в Боровец и се срещна с много представители на туристическия бизнес. Обсъдена е възможността през следващия месец да бъде направен компромис с вечерния час в заведенията. А как още държавата ще се погрижи за зимните ни курорти и бизнес там? Вижте в репортажа, който подготвихме с Станислава Христова. Хиляди работни места са запазени благодарение на държавната помощ в сектор туризъм. Това каза в студиото на денят започва вицепремиерът и министър на туризма Мариана Николова. Благодарение на мярката 60 на 40, която за нашия бранш е 80 на 20 с допълнителните 290 лева, които даваме, ние сме запазили над 30 000 работни места, т.е. над 30 000 души получават доходи в момента и всъщност са заети. В навечерието на новия зимен сезон много от хотелиерите и ресторантьорите в Банско обаче са заплашени от фалити. За да оцелеят, местните сдружения търсят начини за допълнително финансиране извън държавната помощ. Изпитваме сериозен финансов дефицит. Повечето от бизнесите са на ръба на оцеляването си. Ние сме се обединили в малките организации и работиме по проекти, които ще може да кандидатстваме от еврофондовете. За да може в един момент, след като премине цялата тази криза, ние да има какво да предложиме на нашите клиенти. От туристическия бранш се надяват заради предстоящите празници да бъде преразгледано и решението за вечерен час в ресторантите. Ще се съобразиме с бройките, които са допустими, капацитетите, които може да послужи едно заведение, всякакви работно време, дистанции. Ние следим ежедневно ситуацията, виждаме каква е обстановката и в случай, че имаме по-добри показатели, ние бихме могли да говорим за преразглеждане на такъв тип час по време на коледните и новогодишните празници. В момента се разглеждат заявления за предоставяне на държавна помощ за туроператорите. Очаква се средства да получат и екскурзоводите, каза още министър Николова. В Фейсбук профила си премиерът Борисов коментира данни на Евростат. Производството в България продължава да е в подем за пети пореден месец. През септември увеличението е с 2,3% в сравнение с месец август. Единствено Чехия, Дания, Полша и Словакия имат по-голям ръст в целия Европейски съюз, пише още Борисов. Европа и светът са в криза, българското производство расте. Така премиерът Борисов отчете във Фейсбук профила си положителните данни за страната ни, които по думите му идват на фона на невиждана световна криза. Премиерът отговори и на политическите си опоненти, като посочи, че лятото не е било пропуснато време, тъй като кабинетът е подкрепил бизнеса и работниците с редица мерки и икономиката не е спряла да работи. Премиерът Борисов посети и завод за преработка на тежки метали край Пловдив заедно с министъра на икономиката Лъчезар Борисов. В новото високотехнологично предприятие са вложени малко над 254 милиона лева, а инвестицията подпомага работата на близо 4000 миньори, заети в областта. При посещението стана ясно, че държавата ще помогне с изграждането на довеждащ път до предприятието за над 1 милион лева.
Само България върви добре. И ако се стегнеме, не се плашиме, нашите герои доктори лекуват, по 1000 души вече връщаме на работа, всички сме минали вече ковида, защо е този зор да паникьосваме хората и да затваряме? Нужно ли е да затвориме този? Не. Напротив, вие трябва да работите, да продължавате да давате високи заплати. И по време на криза българската економика успява да привлича инвеститори и да пази работни места. При обиколката си Борисов посети и Пловдив и стана ясно, че градът вече има ковид-болница. Премиерът се срещна с кмета Здравко Димитров пред болничното заведение, където градоначалникът се лекува от коронавирус. От стаята работи се на всю кабинет. Давай направо и изписвай да си отива вкъщи. 2-3 дена в болница. 9, 10, 11. Ево, здрав като камък. Вместо да работи, вие го държите тук. Не ги психиасвайте повече. Премиерът увери, че правителството е предприело всички необходими действия, за да има достатъчно медикаменти в борбата срещу пандемията. Обяснявайте, че недостиг на лекарства няма, а има презапасяване. И за всички видове ваксини сме платили. Излезе ли добра ваксина? Ще има. В общинската болница Свети Мина са разкрити 90 легла с възможност за добавяне на още 50, което ще стане поетапно. България заделя 2,4 милиарда евро за иновации, образование, наука и конкурентоспособност. Стана ясно след дискусия по националния план за възстановяване и устойчивост. А по същия план България ще трябва да усвои около 12 милиарда лева евро средства и за справяне с последиците от коронавируса. Вижте. България трябва да произвежда по-скъпи неща, които другите не могат на база иновации и наука, обяви вице-премиерът Томислав Дончев. Ние трябва да скъсаме с икономиката на ишлемето, където България е конкурентна само с ниската цена на труда, или с ниската цена на оперативните разходи. За целта ще бъде създаден и иновативен фонд с бюджет от 410 милиона лева, който да финансира авангардни научни разработки, иновации и открития. България може не само да изнася скъпи, ценни, квалифицирани кадри, но да изнася скъпа, ценна продукция. Образователните програми се променят за все повече дигитални умения на все повече ученици, обхванати от системата. Предвижда се ремонт на 750 училища и университети и 450 детски градини. Това е преход, който се случва във всички образователни системи, който следва да бъде подкрепен. Това е една тиха, невидима революция, която се случва в българската образователна система. По плана за възстановяване, България ще има достъп до 12 милиарда лева безвъзмезно и 9 милиарда заемно финансиране по инструмента Следващо поколение Европейски съюз. Ще бъдат създадени иновативни университети. Ние сме обречени да го направим това, защото България няма друг начин да се възстанови, освен чрез научни изследвания, които водят до иновации. България е с най-нисък брутен вътрешен продукт на глава от населението в Европейския съюз, но не е сред най-бързо догонващите страни. Не сме нито тигър, нито, не знам, рис, нито пума икономическа, а може би сме кротко коте. С плана за възстановяване страната ни ще разпределя и 16,7 милиарда евро от следващия многогодишен бюджет на Европейския съюз. Плана има 4 стълба – иновативна, зелена, свързана и справедлива България. Финансирането на тези области трябва да гарантира добавена стойност за страната ни в следващото десетилетие. Вице-премиерът Каракачанов коментира отношенията ни с Скопие. От парламентарната трибуна той увери, че няма натиск върху българското правителство за позицията му за преговорите на Република Северна Македония в Европейския съюз. Каракачанов дойде в Народното събрание, след като депутатите от опозицията поискаха да бъде изслушан премиера за резултатите от разговорите с неговия колега Зоран Заев в началото на седмицата. Красимир Каракачанов обясни, че на срещата във вторник с премиера Зоран Заев България потвърдила позицията си за членството на югозападната ни съседка в Европейския съюз, но при изпълнение на всички условия от договора за приятелство и рамковото споразумение от миналата година. Без да се преодолее говора на омразата, без да има ясна ревизия на образователната система, която е изградена на неверни факти и създаване на омраза към българския народ, без преодоляване на въпросите, които от страна на Скопие са въпрос на исторически спорове. Няма как България да има друга позиция, освен тази, която е заявила. А именно, че няма да даде съгласие за насрочване на първата междуправителствена конференция за започване на преговори с Република Македония. Въпреки изчерпателното изказване на вице-премиера, от левицата заявиха, че настояват министър-председателят също да бъде изслушан. Мисля, че темата е достатъчно сериозна
и трябва да имаме възможността за един смислен дебат в рамките на българския парламент, така че надявам се и вие и колегите от ГЕРБ да подкрепите искането, което ще внесем днес за изслушване на министър-председателя по тази тема. Социологическо проучване на Галъп от днес показва, че болшинството българи искат първо уреждане на отношенията с Скопие, преди да се мисли за членството на югозападната ни съседка в Европейския съюз. Изследването е проведено сред 808 души между 29 октомври и 6 ноември. Днес Франция почита паметта на жертвите при серията нападения в Париж преди 5 години. Стрелба и бомбени атентати отнеха живота на 130 души, ранени бяха 350. Премиерът, кметът на Париж и граждани положиха венци на местата на атентатите Стад Дю Франс, концертната зала Батаклан и заведения в центъра на Париж. Отговорност тогава пое Ислямска държава. Единственият оцелял нападател ще бъде съден в началото на следващата година, заедно с още 19 обвиняеми като съучастници. Франция си спомни за трагедията отново в сянката на ислямистки тероризъм след 3 атентата през последните седмици. Френската филмова академия изключи 87-годишния режисьор Роман Полански заради обвиненията в изнасилване на малолетна през 77-ма година. Заедно с него от академията са изключени още 17 кинотворци, сред които Костас Гаврас, Режи Варние и Томас Лангман. През февруари тази година ръководството на академията подаде оставка заради многобройните номинации на последния филм на Полански за наградата Сезар. Новото ръководство се състои от квотен принцип на полов признак и включва 82 мъже и 82 жени. А в ефира на БНТ стартира ново предаване. Европейци ще се излъчва всяка събота след централната емисия новини и ще показва истории и идеи на хора от цяла Европа. От първо лице мога да ти разкажа какво ще има в предаването в първия епизод, утре вече след новините. И това е една история за мастиковите дървета, за мастиковите села на остров Хиос и за хората, които преработват и добиват мастиковата смола. И връзката им с Европейския съюз. Точно така. Да видим. В южната част на остров Хиос в Гърция расте уникалното мастиково дърво, а тези скалисти хълмове са единственото място в целия свят, където то дава своята скъпоценна смола. Сълзите на остров Хиос. Смолата на скинуса подправя ястия, овкусява гръцкото узо, влага се в лекарства, използва се за направата на лакове за самолети и кораби, от нея се приготвя прословутото бяло сладко. Дървото се нуждае от много грижи през цялата година. Работата на полето е тежка, но благодарение на програмите от Европа все повече млади се завръщат на Хиос, за да се занимават с добива на неговата смола. И не само това. Намират свои начини да запознаят повече хора по всички континенти с изключителните свойства на мастиката и да ги свържат със своя остров завинаги. Да осиновиш едно от щастливите дървета на остров Хиос, които плачат. За пътя на мастиковата смола и за начина, по който тя свързва хора от целия свят. Гледайте! Историята на една специална мастикова гора, на изумителните 800 годишни мастикови села и на единствения в света музей на мастиката в предаването Европейци по БНТ. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни, в мобилното ни приложение и социалните мрежи. Приятна вечер! We'll be right back.